Татяна Лолова е родена на 10 февруари 1934 година в София. Завършва актьорско майсторство през 1955 година в класа на професор Стефан Сърчаджиев. Следва заедно с Ицхак Финци, Григор Вачков, Никола Анастасов и други забележителни актьори. Сред най-запомнящите се роли на Лолова в киното са във филмите «Топло», «Опасен чар», «Сиромашко лято», «Боншанс инспекторе», «13-та годеница на принца», както и сериала «Домашен арест». Нейните отпечатъци могат да бъдат видени на стената на славата пред театър 199. Написва и автобиографичната книга «Половин живот». Обичаната актриса даде на поколения българи хиляди усмивки със своите изпълнения. Поклон пред паметта й.